Една съсипана държава, потънала в хазарт, в която не дават да се празнува 3 март. Без обяснение ви стрижат, защото причината ще чуете при тото. Аноси рекламират бонуси и джакпоти. Останали някой, дето иска да работи? Канат ли жените на срещи, на свещи, или просто ги купуват като вещи? Да попитам, ама най-просветените, ще продължаваме ли още с промените? На мода да са най-извратените, за да може да изчезнат джентълмените. Кой иска да бати пича, да се научи тогава да обича? Не се нарича жена от тайка, защото тя е или ще бъде майка. В разкош се лави до полунощ. Една съсипана държава, потънала в хазарт, в която не дават да се празнува 3 март. Без обяснение ви стрижат, защото причината ще чуете при тото. Аноси рекламират бонуси и джакпоти. Останали някой, дето иска да работи? Канат ли жените на срещи, на свещи, или просто ги купуват като вещи?